Хей! Добро утро! Благословен ден! Благословена седмица на всички ви! Тази сутрин Духът на Господа иска днес да ни окуражи и да каже на абсолютно всеки един: не се безпокойте. Ще ви прочета в Матей 6 глава от 25 стих едно нещо, което тази сутрин ме благославя. Знам, че всички от нас го знаем, но просто тази сутрин е нещо ново, което Бог иска да ни каже: не се безпокой. Ще прочита: затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си какво ще облечете. Не е ли животът повече от храна и тялото от облекло? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито във житници събират. И пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии как растат, не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас, маловерци? И така, не се безпокойте. И не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците. Понеже небесният ви Отец, чуйте това, понеже небесният ви Отец знае от какво имате нужда. Той знае от какво имаме нужда. И заключвам с 33 стих, казва така: но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, и всичко това ще ви се прибави. Тази сутрин Бог иска да ни каже да не се безпокоим за тези неща, защото Той знае от какво се нуждаем, защото Той знае нашите грижи, нашите неща, ежедневието ни, всичко през което преминаваме. Той е там и ни наблюдава и знае нашата сила, знае нашите трудности, знае нашите проблеми, знае през какво преминаваме. Но тази сутрин Духът на Господа иска да ни каже: не се безпокой, но първо потърси Него. Първо ама пред Него. Той знае. Той е на една крачка молитва разстояние от теб. Затова тази сутрин те благославям с това слово. Благословен ден. Имай пълен мир в Господа. Имай прекрасен ден с Господа. И благословена седмица, успешна седмица на всички. В името на Исус. Бъдете благословени.